А темата за онлайн измамите е много голяма. Ние продължаваме да следим в предаването. Знаем, че тя е на фокус и в Европейския съюз. Сега обаче ще включим Антонета Николова, нашия човек, който отговаря за европейските институции, не за да говори обаче за онлайн измамите, а за тази атака на Иран срещу Израел и реакциите на световните лидери, на европейските лидери. Разбира се, Тони, към теб. Добро утро. Добро утро. Още в първите минути след като беше официално потвърдено какво се случва късно с нощи, Европа завиши нивото на готовност. А съюзниците спешно работят и следят минута по минута за стабилността, надявайки се да няма повече ескалация. Надеждата е, че Иран по-скоро прави фасадна операция за вътрешна употреба и за да покаже сили в отговор на атаката неотдавна срещу нейното посолство в Сирия, Дамаск. Първи, който отреагира, беше британският премиер Руши Сунак, който осъди, цитирам, безразсъдната атака срещу Израел, и Иран за пореден път демонстрира, че има намерение да сее хаос, каза той, и обеща да продължи да защитава сигурността на Израел и регионалните партньори като Йордания. От Брюксел пък първи реагираха председателя на Европейския съвет Шар Мишел и дипломат номер едно Жозеп Борел. Тази сутрин отреагираха и председателя на Европейския парламент и на Европейската комисия, съответно Роберта Мецола Урсула фон дер Лайен. Германският външен министър Аналена Бербак изпревари канцлера Олаф Шолц и обвини Иран, че рискува да потопи целия регион в хаос. И Иран и неговите проксита трябва да спрат незабавно, призовява тя, и потвърди подкрепата си за Израел. Франция чрез френския външен министър Стефан Сежур не осъди най-категорично атаката, обвини Иран, че предприема нова стъпка в дестабилизация на региона и че поставя региона в риск от военна ескалация. Единственият, който беше предпазлив в сравнение с останалите европейски лидери, беше премиерът на Испания Педро Санчес, който въобще в изказването си през социалната мрежа екс нощи въобще не спомена нито Иран, нито Израел и не осъди действията на Тегеран. Наблюдателите и коментаторите пък разглеждат нападението на Иран като отмъщение, а повечето смятат, че Иран е предприял така, придобил смело, защото смята, че Запада и Съединените щати са отслабени, визирайки какво се случва в Сената по дебата за Украина. Руската война в Украина, според много наблюдатели, е проправила пътя, по който диктаторите се чувстват насърчени. Антонета Николова, благодаря ти. А как